Здравейте хора, аз съм Денис и в това видео ще ви покажа моята вечерна рутина. Поради някаква причина в момента е 7 часа и аз живея в Германия и все още не се е стъмнило, но след малко ще стъмни. Ще ви покажа моята вечерна рутина. Видях, че ви харесва сутрешната рутина и реших да направя и вечерна рутина. Надявам се също така да ви хареса. Нека да започваме с видеото. Сега измих си зъбите преди да започна видеото, зато няма да ги снимам сега. Сега, преди винаги да лягам да спа, си сресвам косата. Ето, трябва да среща добре. Така е светло, защото тук съм сложил една лампа, за да може да свети. И съм пуснал тук лампата, банята, за да има някаква светлина, иначе не е толкова светло. И тук имам и една малка лампичка, може оттам да идва светлината, да можете е добра светлината. Ето се сме добре. Между другото, моите са много високи. Наистина. Сресахме. Сега, като се реша преди да легна, разбира се, си измивам ръцете и лицето. Измивам и ръцете. Слагам сапунчи, ето. Няма да ми се види главата. Това е надав сапунчи. Между другото, голяма фенка съм на дав сапуните. Готово. Отивам си избърша ръцете. Добре. Сега. И време да започнем с лицето. Аз с лицето използвам сапун на дав. И с него си измивам лицето. Наистина, това ще е голяма работа. Сапуна е с карамел. Ето, намокря ми сапуна. Сапунисваме ръчичките, да може да се почисти лицето. В принцип си слагам маска, но сега няма да сложа. Добре, сложих си. Сега как да плъхна? Сапунисваме и слагаме върху лицето. Този сапун става за лице, да знаете. Този коса ми прити. Откачвам косата. Преди да ми претеш. Сега челото. Окей, готово. Намукваме и изплакваме лицето. Мръзнам от косата. Не ми се вижда лицето, то е ясно. Прекалено висока съм. 1,70 нещо. И си намокри телефона, разбира се. Перфектно. Добре. Изсушавам се и идвам. Изсуших си лицето и разбира се, сега косата ми се развали. Защото я намокрих и се оплети пак. Добре, окей, супер. Сега продължаваме с лицето. Между другото, в принцип слагам маска за лице на или една от двете, или бялата на Гарниер, или черната, но сега няма слагам. Почти всяка вечер, когато не заправям, слагам ето и това на Исана с витамин С. Наистина е много добро и от него ми премахна доста петънца неща. Такова ми тена навсякъде, да ми е равномерен. Хидратира ми
кожата. Съм доволна. Правя началото, на ладичката, долу. Между другото, дори почти ми свършва и трябва да се купя много. Едно малко време. Наистина съм много доволна. Не ми влизай в ход. Окей, не ми вляза. Ето. Готово. Мокри кончи. Сега. Продължаваме. Слагам си глан за устни, защото моите устни се напукват мега много. Къде ми е гланца? Ало. Айде. Ало. Сега ще се обадих, ама нищо. Добре, продължаваме с гланца. Гланца ми е на бебе. Ето. Слагаме. Не съм много добър. И пералната, разбира се, трябва сега да шуми. Аз знам когато дошла да снима и тъпата перална е пусната. Междуто ми е леко с цвят гланца, но нищо. Какво ще го правя? Забравих си починната рутина. Но, да, преди да се такова, слагам, ето това наистина е доста добро. Ето това за уста, за дъх. Защо се просто на бузата, на крила просто? Каки много! Не мислям да се изходище. Може би да си них преди малко зъбите си мирачи така. Добре, продължаваме. Следващото нещо е да сложим ето и това на косата. Нападете. Между аз много се греша за косата ми. Тя за това е така гъста, дълга. Не е чак толкова дълга, но трябва да се надигна, за да може да видите си цялата коса. Ето така слагаме. Ох, ти много ти! Леко ми лекне кожата от той. Готово. Измина ръцете, това е малко. И трябва да намеря крема за ръце, защото след това си слагам крем за ръце. Явно ми се изгубил крема, не знам къде е, но паднаха пачката. Но последното нещо, което правя, в принцип да слагам крем за ръце и разбира се да слегна. След това трябва да продължа да свърша сега видеото. И благодаря, че гледахте. Аз бях Денис и това беше моята вечерна рутина. И ще се видите в някое друго видео.